Здравейте отново. Остават броени минути, да кажем 10-20 минути преди No Thanks да ни бъде на гости, но преди това трябва да ви пуснем още един материал. Искам само да попитам, Лекси, щастлива ли си, че Rain Pro са спечели GSL? Не знам как да, не знам как да го коментирам. Това тогава спираме с StarCraft-а. Ако все още има хора от вас, които не знаят какво е да International, в който наградния фонд е над 15 милиона, събран от фенове, нашия колега Phil My Pain, колоса на Dota 2 в Next TV, е подготвил едно видео за вас, което ние нямаме търпение да ви го пуснем, затова ще помоля нашите колеги да пуснем следващото видео. В много от новините и материалите, свързани с Dota 2, често се чували за споменаването на името на световното на мобата, а именно The International. За тези от вас, които не са запознати с турнира, следващите няколко минути ще ви помогнат да разберете за важността и значението на това събитие. В едно далечно време, когато Dota беше само къстъм мап на Warcraft 3, самата игра не беше зачитана като достойна електронен спорт и бе пренебрегната от малкото големи турнири тогава, в това число и най-голямото събитие тогава World Cyber Games, та точно тогава милиони геймери по цял свят гледаха отстрани игри като StarCraft и Warcraft 3 и играха своята любима Dota, натикани въгъла с почти никаква възможност за сериозни професионални отбори и играчи, които да се издържат от нея. Тъй като турнир имаше веднъж на 3 месеца с награден фонд от приблизително $3000, въпреки това обаче всеки изминал ден, месец и година, комюнитито зад мобата, колкото и токсично да е то, стоеше и търпеше, гледаше и подкрепеше неуморно любимите си играчи. В един хубав и слънчев ден обаче, след няколко седмици на суматох, свързани с бъдещето на Дота и пътят на нейният създател в лицето на Icefrog, бе обявено, че Valve ще подслонят мобата под крилото си и ще я приветстват в своя дом и заедно с комюнитито ще покажат на света къде е мястото на играта. Как щеше да стане това? Именно с създаването на Dota 2 и стартирането на проекта The International. Знак на благодарност към всички фенове на играта от Valve решава, че най-големият подарък за всичко, което комюнитито е преживяло, ще бъде един награден фонд, който да привлече вниманието на целия свят. Стотици хиляди фенове, включително и състезателите тогава, не могат да повярват на това, което виждат, а именно наградния фонд от $1,600,000, а победителят от турнира грабва чек за $1,000,000. От този момент нататък всичко е история и след провеждането на два успешни интернешнала с еднакъв размер на възнаграждение, време, в което Dota 2 печели уважението на всички, които са пренебрегвали през години. От Valve решават, че това не е достатъчно и въвеждат нов революционен модел на генериране на пари, който да отива за турнира. Моделът е наречен Compendium, който с няколко думи представлява виртуален билет, който дава на притежателя му възможност както да помогне на турнира, така и да се здобие с различни козметики и предмети за героя в играта. Никой, дори самите Valve, нямат представа какво ще последва и въпреки че парите за първи и втори International разбиха на пух и прах всякакви рекорди на Guinness за наградния фонд на турнири за игри, след въвеждането на Compendium нещата придобиват космически измерения. През 2013 година наградният фонд е малко под $3 милиона, за 2014 година почти $11 милиона, което за ваша информация прави всеки един от петимата участници на отбора грабна на първо място милионер. Магнитута, с който връхлите International върху хората, които не са запознати с електронния спорт, е огромен. Спортни телевизии като ESPN започват да излучат събитието на живо с коментар, което от своя страна помага за развитието на електронния спорт по световното равнище. Всеки професионален играч мечтае да бъде участник в турнира, а стреса, на който се подлага всички отбори, е огромен, тъй като целият им труд е насочен главно към The International. Провалът по пътя към първото място приключва кариерата, а успехът осмисля години тренировки и безброй жертви. Какво ни очаква тази година? Както винаги, още по-голям награден фонд. Този път преминавайки границата на $15 милиона, което е повече от турнирите по тенис от ранг. Голям шлем, а накрая света ще има своите нови 5 милионера, които ще се присъединяват в клуба на спечелите The International. Който клуб е най-важното нещо за всеки електронен спортист и играч Dota 2. За всички участници, друго освен първото място се счита като провал, който никой не иска да преживее. Както винаги ще има изненади. Всички отбори, класирали се за турнира, имат почти еднакви шансове за спечелването му. А вече стана и традиция да виждаме скрити стратегии и герои, заради които може да се спечели целият турнир, както се случи през изминалата година. Ние от eSports екипа на Next TV определено очакваме с нетърпение изживяването, наречено The International. А вие?